И здравейте хора, добре дошли в днешното видео, именно на Brawl Stars! Дигнал съм си гриф на 502 купи. Имаме Шейд на престиж, имаме Бо. Имаме и Шели вече. И между другото забрах да ви кажа, да ви се похваля. Пана ми са Пиер с този скин. Напишете долу в коментарите, нали е рядко. Аз не знам. С Пиер съм го вгренах, но не съм добър с него. Не знам защо. Мислих си, че съм добър. Добре. Стига толкова с тези приказки. Нека да започваме именно първа игра. Куши са паднат. Така. Кордилиус. О, не. Какво ще направим? Тръгнем към този. Така. Така, убихме го. Хайде, взехме трички, супер. Той не ми го взе. Хора, това е моето любимо. Ой! Моето любимо. Когато бие някой капчица и слуши. И така го спама също. От нея си ги блокирах. Капчица, слуши. Капчица. Така, о не. Така. О, да се върнат. Не. Много пи, много маз. Много маз. Ще виж какъв як скин има на гриф. Хора, нека продължаваме втора игра, да видим какво ще се случи. Първа игра, второ място. Втора игра, първо място. Не може ли така да стане? Ого, тук само 1, 2, 3 имат престижи. Хвърляме бомба в центъра. Така, ето, дойде ни. Дойде, оп, хайде и ти. Хайде, всички кутийки са за мен. Ха-ха-ха. Добре, вземе тази цялата зона като наша. Да видим. Никой не искам да влеза в нея. Айде хора! Мачкам ги за гриф. Майко хора, колко съм добър. Капчица! Не ми дава капчица. 532. Хора, още малко и съм 27 000 купи. Днес ще се опитаме с гриф да свалиме престиж. И също така да вдигнем 28 000 купи. Какво ще стане? Добре, имам звук. Така. Там в центъра хвърляме. Айде, един се нави. Така. Айде, убихме Дайнамайк. О, не. Няма хора. Той е много голям трол, дък. Много е гаден дък. Всеки път умирам от дък. О, не, хора, стана ми проблем с играта. И на мен почна ми става така, хора. Чакайте да си махнем всичко. Отново влизаме. Имам ли? Да видим. Звук имам ли? Да. Добре, записваме. Адидас Къп. Не знам какво е това. Не ни трябва. Адепт Леон. Къде сте? Френд. Да, особено ето. Добре. Влезем в купа. Те двамата да ги махнем. Този, Ники. Не, айде да имам малко повече хора. Не ми трябва. Какво? Хора, къде си? Гонваше от Куба.
да има такова на престиж 2. Има 15 престижа общо. Имаш престиж на... Те тримат. Уоу. Искам да го махна. Не искам да му репойтвам на има. Еми ще си седи в кубата, нищо не прави в куба, но нищо. То, за съжаление, не го гледам за куба. Не, този. Май. Да, супер. Така. Време бихме дома. Къде е този? Ще ги вхраст. Айде бе, пусни се! Що и мина втори път тук. Това. Touch the merchandise. Добре, всичко е наред. Бул, аз съм в момента също бул. Добре. Намахнем още малко от храстите. Така, супер. Даже видя да си пусна супера. Ой, чакай. Чакайте, на телефона имаш нещо. Що? Добре. Има нещо. Има такова тука. Зад има спайк. Йоу. Какво му пише Уин? Добре, да съм финале. Супер. В момента не играе тук. Добре, смятам мога да почнем ранкет да поиграем, защото виждаме докъде съм с ранкета. Добре, нека да започваме ранкет. Нещо друго да взимаме. Нямаме. Взимаме да почваме ранкет, да видим кой мод. Джемграб. Тук на този мап мисля, че е добре. Сърчи ледър. Нещо. Добре, взех сърч. Айде бе. Ще такова ще си ги. Без такова. Сърч. Това е як скин. Сега не е класи. Проблема е, че аз никой не мога да цела. Добре. Давайте, не ми даш какво са супера. Какво прави бе? Майкото. Бах ти опи машинката, хора. Не! Хора, трябваше да правя контролите. Какво той трябва да стреля? Супер. Ще го чувам. После спет.
Айде, хора, победа. Първа игра, първа победа. На ранкет, искам да кажа. Ого, колко? Ого! 2000 XP. Кой левел ще ми докара? Поне 51. Ора нямам търпение да направим анбоксинг на мегабокса и на Legendary Star Drop. Имахме левел. На 40 ще има Legendary. Ора, ще играем до 40 левел на онова. Как беше на това. Балт, каква мапа? Да, хора, трябва да играм до 40 левел на ранкет паса. До 40 левел. Хора, между другото, майка ми, ако не сте гледали клипче, точно на това видео качи видео. Точно това мапа качи видео. Кенджи, уби ги. Браво, Кенджи! Кенджи ги уби всичките. Супер. Това не гледайте. Ето махнах го. Така, хора, пускаме хайперчарж. Не, хора. Добре, оживях. Хора, айде, хора. Супер. Много сме добре. Много започнах да играя, вече съм 950. Това е бил пропас. О, аз така до 40 лева ще вдигам долу. Хора, между другото, цяло ми докараха селото. От цяло ми докараха селото. Не, хора, между другото, от цяло ми докараха много. Ми докараха колелото, което дядо ми го докара. Там село. И аз не можех да докарам. Един път паднах и колелото падна върху мене. И аз паднах на пясъка. Целият път ми беше в кръв. И даже не можах да върва. Вървях на един крак. Като колелото падна върху мен, идваха две коли. Аз бях още на земята. Така. Аз съм бе тук. Добре, да взем трето. Не бе наш! Много саботаж бе наш. Браво, Кенджи. Добре, ура, съм с 4. О, не. О, да? Хайде, Silver 2. Май, колко бързо вдигнахме Silver 2. С 4 игри вдигнахме 450. Охо, 2 лева. Колко джема имам? Колко джема имам? 251. Айде го вземем за вас. 3, 2, 1. Legendary Star Drop. Хора, затова дах 30 джема. Затова щях да дам 2000 пари.
Kao хора, да ви се похваля. Почти съм взел Thrilled кит. to be here. Имаме Really? имаме джестър. И след кит остава един единствен легендар стрела. Един легендари. Един единствен и един единствен. Behold my grand Сирус. illusion! И 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 23 митика. И още 2 митика ще има. Някакви други, да. Просто бийте си митика. Колкото че имам всичките епик герои. Епик героите са буквално най-лесни. Такова. Пак я да ги развивам. Наши какви ги има. Айко, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ого. О, забравя, че мога да взема Кинджи. Ама това аз би стои. Мога да взема. Не бе, трябваше да вземеш. Добре, айде виж ли. Я? Той има нормално. О, той имаше ли на престиж? Това сте така по-добре да игра на соло с Едгар. А? Хора. Ще направим видео, което вдигам Едгар на престиж 2. Да бе, Шели! Браво, Шели! Добро момиче си. 84 на 100 холне. Бавно тиши. Майко, колко демидж му набих. Майко, аз го оставих на 49. Не, няма да го докосите. Айде! Хора на 30%. О, не, наши си хаби абсолютно всичко ще се шилне. О, не само. На мен разчита целият отбор. О, не. Се заради мен. О, не причита. Майко, какво направи, бе? Хора, какво те лут? Айде, хора! Айде! Пояка. Още една битка ще направя нещо на взимам. Правим още една битка. Да видим. Нокаут. Добре, Пирс на нокаут. Някой трябваше да вземеш. Някой трябваше да вземе пак. Играят, да видим ако са добри. Значи сега ще. Той не си е служил престижа на Рейко. Що? Лай? Е тъпото нещо. Върху много нахалено. Айде убихме Кит. Айде! Аз убих Рико! 776 кръв, хора. Много сме добре. Така. Правя тук иду. Наш, помагам ти! Майко, хора! Нашето коик морате! Познах си хайпера. Всяко ми кажеш, ще умреш. Трябва само една единствена бомбичка да му залепиш. И чао. Айде! Браво, скуик! Мой човек си, браво, скуик.
Станахме 50-ти. Чакай, че си викам, че че ти пътия молотик. Не може някой герой да се пани. О, я друг. Митик. Вземем идваме на соло и го вдигаме на Престиж 2, хора. Хора, ще си вдигнем Енгър на Престиж 2, после мой Мортис, после Леон, после Стърч. Не, Стърч с 150 писта направо. Майко, гледайте всяко поставя. I'll wing it, literally. Добре, бихме един. Супер, те ще се бият. Кой е там? Кой е там? Добре, оставим их. This is ruining my beautiful aura. О, не, хора, о, не. О, не! Хора, да! Много трябва да играй. В долната ключейки и пак е жив. Да. Кой ще оцели срещу той? Това е Старнал е бати тъпия герой. Он е гаден. Alright, who needs to Само е find тъпия му intervention? звук. В някакви тъпи такива звуци прави. Това тъп герой. Ето, вижте с Биби и с другите какво ги правят. Lol. Като ме видят, тръгват да бягат. Какво да ви кажа? Ето. О, не, кит. Добре, убихме. Maybe don't. Ще на тебе. Биби надолу. Аз тръгнах 2 пъти да скачам. Само едното скачам на него. Добре, не се идиотно. Пак до 1000. Колко е часа? Така малко да ви сретнем хора. Да продължаваме следващата игра. Here to save you again. Giving a chilling thanks. Хора! Да! Хората, пъти скочи, бе! Скочи 3 пъти. О, някак да скочи без Шао. Шао не се зарежда толкова бързо, толкова лесно. Да? Той 2 пъти не скочи с Шао. Но доста е много. Честно. Кой е гнороче? Че с коса. Divine intervention, anyone? Аре, бе, бати тъпия гър. Убиеш нагоре, усещаш, че си е убил. Какво ми избяга? Вътре за кутийките, иначе. О, то ще ме убие. Да, той има някакъв енчант от Шао. Да. 2 Едгара срещу... Няма да игра с този тъп герой, нищо не мога. Пати смотания герой, хора. Нищо не става. По-добре си бях играл тук с Гриф. Буквално. Прием
Някакви наградки. Чека. Само че точно там червеното. Another day, another dollar. Червеното ще е. Only the best deals. Touch the merchandise. Catch it clean. Don't touch the merchandise. Only a minor setback. Да. Да, и аз мога така, бе. Хората така много лесно. И аз мога така, с тази шейли да ти дойда с суперите, гаджетите и хайпарите да ти дойда аз. Много е лесничко така просто. Просто така е много лесничко да се играе играта. О, така има само 3, 4, 5. Стила престиж. Така. Така. Оп. Оп. Хайде. Трябва да целиш. Ще благодаря за ти. Да, и хора, чао, това е от мен. За днеска загубих всички купи. Да. И да, чао, това е за днеска от мен.